9 таблета са на линия. Аз сега ще ви изпратя една схемичка, която вие трябва да попълните. Има писал, че спраща. Ако можеш много бързо да се направиш, ако можеш много бързо да си я поправите, изпращате отново и старото, грешното вече го няма. Първият отговор пристигна на втора група. Втори отбор да видим обаче дали е вярно. Химичните елементи се ставят прости и сложни вещества. Правилно сте попълнили. Техни частици са атомите. Знам, че се състоят от еднакви по вид атоми. Когато отдават или приемат електрони, образуват иони, заредени частици и когато се свързват помежду си, образуват молекули. Право на, може да пляскаме, даже направо ще бъдат дадени модели на молекули или на атоми, или на иони. Но модели на вещества, изградени от различни частици, вие трябва да свържете с стрелкичка. Да, шести отбор. Кои са шести отбор? Добре, първи, видим дали е вярно обаче. Така, това е молекула на какво? На кислород и то е просто вещество и това също са молекули на прости вещества. Да, сложно вещество, сложно. Точно така правилно се свързва. Вярно ли е? Първи отбор. Мястото гледало. Така, оставя, забележете, в колба точно, кой казва? Аз. С хлор. Значи нагрято желязо се поставя в колба с хлор. Тук няма нищо чувство. Някой не си е научил работа за желязо. Първенците са четвърти отбор. Да видим дали е вярно. Желязо и хлор, вярно ли е, че железните